Бихте ли ни посочили, тъй като това, което виждаме реално как игрални зали никнат почти навсякъде. Почти ежедневно се появяват. Едно на ръка са големите вериги, за които всеки е свикнал да ги вижда, но има изключително много малки залички, които не са под името на някоя от големите фирми. Можете ли да ни кажете изискванията за създаването на казино и на игрална зала, защото доколкото знам са две различни неща. Какви са, ако щете, в цифри изискванията към тях? Първо трябва да започнем това, че дейността по организиране на хазартни игри е под лицензионен режим, т.е. дружеството, за да упражнява такава дейност, то следва да получи такъв лицензионен режим от Национална агенция по приходите. За да получи такъв режим, т.е. за да получи такъв лиценз, ако желая да осъществява дейност по игри в казино, то същият следва да бъде или едноличен търговец, или юридическо лице, като за казина капитала, който следва да бъде показан и доказан, т.е. внесен капитал, който следва да бъде доказан, е в размер на 1,5 милиона лева. Освен това изискване, има и отделно изискване за инвестиции, които са направени, които не мога точно да ви цитирам цифрите, но те също следва да бъдат удостоверени. А за игралните зали размерите са доста по-занижени. Отново следва да имате или да сте едноличен търговец, или търговско дружество, било то акционерно дружество или дружество с ограничена отговорност, което да има внесен и доказан капитал в размер на 0,5 милиона лева.